на вносител Министерски съвет. Депутатите обмислят нов закон за Черноморското крайбрежие, който забранява строителството напълно в зона А на 100 метра от морето. Това според кметовете на 6 общини – Несебър, Поморие, Бургас, Созопол и Приморско е доста необмислено предложение, тъй като ще доведе до висока безработица в тези региони. Ще отвори сериозни дупки в местните бюджети, както и в държавния, тъй като приходите чувствително ще намалеят. Следващия строителен сезон няма да започне изобщо. Ако примерно тази година влезат някакви приходи, които са стари, имам предвид старо строителство, сега се реализират сделките и така нататък, до година няма да има изобщо. Невъзможно с Ахелой да го развием като втори туристически център на община Поморие, защото Ахелой с новия общ устройствен план го даваме да се развива към морето, а точно там влиза тази 100-метрова зона. Така че най-вече отлив на инвеститори, оттам естествено и на туристи. Някои общини вече имат приети общо устройствени планове. Какво ще се случи с тях, след като те са изготвени на сега действащия закон за Черноморското крайбрежие, приет от 2008 година? Ще се събарят постройки ли, коментира кметът на Приморско Димитър Германов. Забрана в 100-метровата зона просто ще му промени изцяло намеренията на колегите. Значи говоря за тях, защото при тях няма приети общи устройствени планове, докато при нас той е приет. Нямам яснота какво би се случило, ако се приеме. Наново ли ще се започне при наличието на срокове, които ни задължават да го приключим? Потърсихме и становището на Министерството на регионалното развитие и благоустройството дали има възможност промяната в закона за Черноморското крайбрежие да не бъде разглеждана от Комисията по екология към парламента. Може ли да ви помоля да изпратите запитването си писмено на мейла на прес-центъра? Кметовете на 6 общини ще изготвят обща декларация, която ще изпратят до Министерството на регионалното развитие и благоустройството и министър-председателя с искане да остане в сила сега действащия закон, който регламентира точно параметрите и ограниченията на строителството в 100-метровата зона.